Здравейте, мистер Джей от Spot Music. В този епизод ще ви покажа как да оправите фазите в даден трак. Получих тези писти и първото нещо ми направи впечатление, че не ми звучеше както трябва и се оказах прав с имахме фазови проблеми. Така започва трака, песента. Така, най-лесният начин е да се отворите един метър, correlation метър в Logic. Корелацията е най-долу. Ако сме в синето, сме добре, ако сме в червеното, не сме добре. Първото, което е, син пада, както виждате, сме постоянно на червено. Как да правим това? В Logic имаме Utility, Gain плагина и обръщаме фазата на леве или десни. Слушаме. И вече сме в синото. По същия начин имахме и този трак. Вятъра, затък, гейн плагин, върнахме фазата на единия и вече сме в сега. Най-добре се забелязва също и в този трак с ударните. Така. Ново с гейн плагина и сега ще ви пусна двата варианта, когато имаме проблем с фазите и управление, да чуете разликата в звука. И сега фаза. Това е. Благодаря, мистер Джей от Spot Music.